Здравейте, казвам се Радомир Лонев и съм продуктоспециалист на комбайни и жътвена техника на фирма Megatron. Хедера, който виждаме зад нас, е John Deere HD40X, който представлява секционен драпер хедер. Това, което е интересно при този тип хедер е, че имаме много голяма дълбочина на лентите, което позволява жътвата на рапица да бъде с минимални загуби. Също така, самия дизайн на лентите е направен специално да запазва зрънцата, да не може да се търкалят надолу, по този начин да имаме пак минимални загуби. Самото мотовило е направено с пластмасови палци, като идеята е, здравината и гъвкавостта на палците е много по-добра и също така се води flip-over, което означава, че самите палци отиват нагоре, което позволява много по-добро изчистване, ако има плевели или растения, които застанат на палците. Комбайна зад мен е John Deere X9 1100, най-големия комбайн на John Deere. Технологията при него е двуроторна машина, като имаме захранващ битър и освобождаващ битър. Ако трябва да го сравним с E-серията комбайни, на практика надграждаме над E-серията, като производителността вече тук стига до 100 тона на час. Това, което е най-интересно в тази машина, е, че имаме почистваща площ 7 квадратни метра, което е най-голямата почистваща площ в света. Машината е оборудвана с активна изолация на контрабарабана, която играе ролята като на окачване, да имаме постоянно ниво на увършаване. Също така комбайна има системата активно настройване според терена, т.е. при изкачане и изпускане автоматично регулира отвора на систата и оборотите на вентилатора. Системата Harvest Smart, която позволява автоматично регулиране на постъпателната скорост на комбайна спрямо загубите и спрямо натоварването на двигателя. Също така тази машина е напълно автоматизирана, като може да следи за качеството на зърното, за чистотата вътре в бункъра, увършаването, сепарацията, чрез две цифрови камери, които са разположени на зърнения елеватор и на класовия елеватор. Почистващата система представлява тръскаща дъска, след което имаме предсито, много дълго горно сито, долно сито, като самата почистваща система е направена в 6 канала, която разпределя масата. Това, което е интересното, че това е единствения комбайн, който има и съответно 6 сензора за загуби. Т.е. всеки канал от почистващата система може да се види какви са загубите. Също така почистващата система има делители по ситата, както и напречни, което позволява работа до 14% на склонове, странични наклони. Комбайнът X9 е с John Deere 13,6 литра двигател, като максималната мощност е 700 конски сили. При създаването на този комбайн, идеята, която са имали John Deere, е да има максимално ефективно задвижване, т.е. по-малко паразитни загуби. Голяма част от задвижващите елементи с увеличен диаметър шайбите, с тази гледна точка да има изискване по-малко на мощност. Трансмисията е специално създадена за X9, казва се ProDrive XL, която е с два хидромотора, като когато не е необходимо да работи втория хидромотор, съответно се изключва и оттам идва голяма разлика в изискването в горивото. Също така сечката е със специален дизайн на ножовете. Ножовете са на дупки, както при голф топките. Идеята е да има по-добра аеродинамика и съответно когато се завърти ножа да има много по-малко съпротивление при въртенето. Кабината е изцяло нова, като е оборудвана с нов джойстик за управление, както и Command Arm подлакътника. Имаме програмируеми бутони на джойстика, както имаме и както при мишките имаме скрол, мишката на компютъра, също имаме скрол и на джойстика, като идеята е просто всичко необходимо да ни е в ръката. С скрола може преспокойно да местим екраните при нужда и при самото кликване съответно да затваряме даден прозорец. Останалите 7 бутона, които са програмируеми, могат да извършват най-различни функции. Също така и на конзолата имаме допълнителни програмируеми бутони. Дисплея, който виждаме е 4600, четвърто поколение на John Deere, като допълнително е поставен и допълнителен дисплей, който основно може да се използва примерно за автопилот. Отделно, новото, което е също, е така да кажем удобство за оператора. Имаме CarPlay дисплейчето,
От гледна точка на комфорт, освен кожения волан и кожените седалки, също така имаме активна седалка, Active Seat второ поколение, също така има опцията за масаж.